Никой не иска да ви каже истината за покривните тераси. На много експерти не им отърва да обясняват, а други много просто не го знаят. Обърнете внимание на големи, тесни, дълги, всякакви тераси по горните етажи на сградите, които нямат масивен покрив. Съответно, тези тераси изпълняват функцията на покрив. В сградите от последните 20 години такива тераси се обособяват с реален достъп само от един определен обект или апартамент и като търговски трик пробутвани като уж част от апартамента. Но собственикът на този обект или апартамент не е собственик на терасата. Не може да я притежава. Колкото и доказателства да се опитва да се привежда това, не се ли включва при определене на разгънатата застроена площ на сградата, законово терасата не е използваема обща част. Ако пък е използваема, трябва всички сградата да имат достъп до нея. Какво правят някои проекти? Отварят врата към малка тераса, например 5 квадратни метра, която е наистина тераса към апартамента, и тя граничи с друга тераса, например 100 квадратни метра, която ти я пишат бонус. Изобщо в архитектурния проект ще се опитат да ти я посочат, измерят, приобретят. След това изготвящия площ образуването на сградата също ще изкара като някаква прилежаща част към апартамента. После пък в кадастралната карта и регистри също обикновено необосновано, тя се вписва я графично, я словом. Всичко това е предпоставка и направо притиска и нотариуса да я вкара в описанието на имота. Но дори да изглежда ходи или квака като патка, това не е патка. Не можеш да бъдеш собственик на такава тераса. А какво може? Харесайте, за да не изпуснете част втора.